Здравейте, скъпи дами! Днес ще ви разкажа как да го накарате да мисли за вас. За тези, които не ме познават, казвам се Сабина Ракова и съм консултант по личностно развитие. Всяка жена иска да се настани удобно в живота и в сърцето на мъжа до нея. Това, може би, всяка една дама ще го потвърди. И всъщност не е чак толкова трудно, съвсем лесно постижимо е, но за тази цел трябва да ме изслушате и да направите конкретните действия. Първата основна тайна всъщност не е тайна за никого. За да имаме едни здравословни отношения, за да се настаним, както казах, в сърцето на мъжа, ние трябва да овладеем именно тази техника на правилната комуникация. Разбира се, в едно видео няма как да ви разкрия абсолютно всички техники, абсолютно всички тайни за правилна комуникация и за това как да завладеете ума и сърцето на един мъж, но ако искате да поработим над това, можете да се запишете на мой курс или пък може да си запазите час за индивидуална консултация, за да си говорим надълго и на широко от какво имате нужда и от какво се нуждае именно вашият мъж, защото естествено всеки един човек е различен и към всеки един човек трябва да се подходи абсолютно максимално индивидуално. Първата техника се нарича интерес. За да завладеете сърцето на един мъж, за да научите повече за мъжката психика, вие трябва да покажете истински интерес към човека до вас. Вие трябва наистина да покажете по всякакъв начин, че имате интерес към този човек. И това е едно универсално правило, както към мъже, така и към жени. Във всяка една сфера. И в любовен план, и в личен план, и в професионален план, вие трябва да използвате тази техника. Ако искате да научите повече за един човек, вие трябва да му покажете наистина интерес. Да слушате внимателно, да вниквате в неговите думи, да следите неговите действия. По всякакъв начин да му покажете, че се интересувате от него като личност. И една грешка, която жените много често правят. Започват да говорят твърде много за себе си на първа, втора, трета среща. Винаги съм казвала, жената трябва да дава на час по лъжичка. Но в повечето случаи, когато една жена отиде на среща, тя се раздава изцяло. Разказва за целия си живот, за всичките си трудности, за всичките си страдания, за всичките си мечти, за всичко, което обича. Просто се разкрива и става една отворена книга за мъжете. И той много бързо губи интерес към нея. Жената трябва да бъде леко мистериозна. Жената не трябва да дава цялото си внимание на този мъж. Реално ти не го познаваш. Ти сега си се запознава с него и вече забравяш за хобитата, за интересите си и се вглъбяваш в този човек и искаш да му разкажеш всичко за себе си, за да можеш да го впечатлиш и той да си каже: това е жената за мен, искам да бъда с нея. Но не се прави така. Разбирам, някои хора се свързват много дълбоко, още от първа, втора среща. Искат да заживеят заедно на мига. Искат да започнат веднага да създават спомени. Но в повечето случаи това няма как да свърши добре. Затова аз ви съветвам, и това показва и моят личен опит, да се въздържате и да не давате твърде много от себе си в началото, ако искате да бъдете оценени и ако искате взаимоотношенията ви да се развият и да станат едни дълготрайни взаимоотношения. Друго нещо, което е много важно, е когато общувате с един мъж, той да чувства, че неговата мъжественост расте. Т.е. той трябва да влиза все повече и повече в неговата мъжка роля. Той трябва да се чувства по-привлекателен, по-умен, по-готин, по-секси. А вие трябва да бъдете нежни и крехки. Вие трябва да бъдете едни нежни създания. И когато кажа това, много жени се ужасяват, защото, както вече знаете, жените са доста еманципирани и много държат да се състезават с мъжете, което е изцяло ненужно. Но тук не става въпрос за сравнение. Тук сравнението е с него. Т.е. той трябва да се чувства по-готин, по-силен, по-умен в сравнение с него самият. В сравнение с него самият по принцип, а не с вас. Защото, както вече казах, вие сте крехки, вие сте нежни. Сравнението тук си е изцяло само с него самият. Какво ви е необходимо обаче за тази цел, за да може да прилагате тази техника, за която ви разказах? Първо, трябва да говорите за него и по-конкретно за неговите мечти, за неговите желания, за неговите стремежи. Друго нещо е да задавате въпроси и да търсите неговото компетентно мнение. Тоест, вие му показвате по този начин, че той е важен за вас, че той е много важна фигура във вашия живот, че вие го смятате за умен, за интелигентен човек, че
му показвате всячески, че има какво да научите от този човек и просто неговото мнение е много ценно за вас. Друго нещо е да го питате за неговите хобита, за неговите интереси и да го хвалите. Но да го хвалите не за външния му вид и за някакви глупости, а да го хвалите за неговите постижения. Давате оценки на неговите действия. Търсете моменти и търсете поводи, в които той може да се докаже. Тоест, вие трябва да го молите за помощ, но и да намерите конкретен момент за това. Момент, в който вие сте слаби и сте беззащитни и именно там неговата мъжественост трябва да се прояви в целия си блясък. Той да се докаже, да ви покаже, че е мъжествен, че може да се справи с всяка една ситуация, че може да ви защити, а пък вие да се почувствате като жена, обгрижвана и сигурна в неговите ръце. И искайте съвети. И между другото, това е полезно и за вас, защото много често ми се задава въпроса: добре, да, ако му е нужно сега да правя тези манипулативни техники, да показвам някакъв интерес, да си губя времето, защо трябва да го правя това нещо, защо трябва да му давам на час по лъжичка, не може ли просто от първата седмица да заживеем заедно? Може. Няма правила. Може. Но въпросът е, че през целият този период, в който вие правите всички тези техники, в този период вие имате възможността да опознаете този човек, да разберете дали този човек е подходящ за вас и да тествате всъщност дали той има топките с извинение, да се погрижи за вас като жена, да бъде годен съпруг, да бъде годен баща, да бъде човек, на който може да се разчита. Следващата техника се нарича интрига и може би сте я правили, дали съзнателно, дали не. Става въпрос да потикнете интереса му и да разпаляте въображението му, именно когато той най-малко очаква. И всъщност сега ще ви разкажа по-конкретно как да се случат нещата. Въпросът е мъжът да започне да мисли за вас още повече, когато срещата е приключила. И когато, да кажем, срещата ви е минала много добре и той след това ви изпрати съобщение или ви се обади, вие трябва да му кажете нещо много лично, да му покажете, че имате интерес. Но именно когато стане най-интересно, когато страстите се разгорещят, вие да кажете нещо от сорта на: о, много говоря, по-добре да замълча, ще ти кажа като се видим, не е за по телефона, за да може да провокирате интереса му и всъщност да задействате нещата и тази втора среща да се случи възможно най-скоро. Друга техника да го накарате той да копнее за вас е да му споделите нещо лично. Защото техниката с споделената тайна работи наистина отлично, така че можете да споделите някаква случка от вашия живот. Той със сигурност ще го оцени и подсъзнателно ще започне да се чувства отговорен. Но подберете история, в която няма да изглеждате глупаво и най-важното нещо е да не правите това на първа-втора среща, а да му споделите наистина нещо важно от вашия живот, някаква тайна на по-късен етап, когато усещате, че можете да се доверите на този човек, когато усетите, че той е надежден и ако имате привличане към него, то тогава можете да предприемете и тази крачка. И пак ви казвам, старайте се случката да не е глупава и помислете дали можете да се доверите на този човек. Друго важно нещо е да бъдете недостъпни. Показвайте интерес, показвайте, че сте щастливи, но показвайте и, че сте заети. Следователно, не дейте да хуквате веднага, когато той ви се обади и ви каже: хайде да се видим. Разбира се, пак ви казвам, той трябва да знае, че му е приятно с вас, той трябва да знае, че се чувствате много добре в неговата компания, но трябва да знаете, че си имате и личен живот и че няма веднага да зарежете всичко и да тръгнете подир него, само защото го харесвате. Не дейте да запълвате цялото си ежедневие с него. Винаги се отдавайте на вашите дейности и на вашите интереси. Него го включвайте, между другото, в вашия график. И също не забравяйте, че уверените жени, ярките жени, интересните жени са най-интересни именно за осъзнатите мъже. За
тези адекватни вълнуващи мъже. Така че ако искате да водите пъстър живот, първо трябва да поставяте себе си на първо място и да знаете, че ако искате да привлечете също уверен мъж в себе си, той именно ще предпочете точно такава жена. Ако искате да бъдете по-очарователни, по-елегантни и да бъдете по-уверени жени, ви каня на моя двудневен вебинар. Там ще си говорим за много интересни неща. Първата лекция ще бъде как да бъдем именно по-очарователни, по-женствени, по-елегантни. Втората лекция ще бъде за етикет, светски и бизнес етикет, и след това, най-вълнуващото, ще можете да си говорите с мен, ще можем да проведем една индивидуална консултация в рамките на 30 минути и там всъщност да ви разкажа какви са вашите силни и слаби страни, от какво имате нужда в този момент, върху какво трябва да работите, дали върху вашите движения, върху вашият стил, върху вашият маниер на общуване или пък изцяло върху вашата визия, върху какво точно трябва да се насочите. Цената е само 60 лева за всичко това. Започваме на 7. Вебинарът ще се проведе онлайн, в Телеграм група затворена, така че тази оферта изобщо не е за изпускане. Ако искате да се запишете, можете да го направите на лично съобщение, но побързайте, защото половината от местата вече са изчерпани. А както знаете, с тези индивидуални консултации няма да успея да поема много хора. Затова, ако желаете, наистина побързайте и резервирайте своето място сега. Благодаря ви, че бяхме заедно и ви желая един вълшебен ден!